лекарите протестират. И ако има хора, които аз лично бих подкрепил при някакви протести в обществени позиции, то и са те. Защото ние без тях не може, нали, човек не може да съществува реално пълноценно без някакво здравеопазване. Изкарал те на този свят лекар. Най-вероятно някой лекар ти е дал през живота ти поне един-два пъти някакви хапчета и ако не ти ги е дал, сигурно си щял да се гътнеш. Голям шанс има някой, дето ти е близък, също да му е помогнал някой лекар да остане на този свят. И като цялото без тях най-вероятно половината хора нямаше да ги има. Нали? Буквалното им не мисля, че изобщо привлечавам, даже половината сигурно е малко. Нали, мога погледнем каква е смъртността била преди да има някакво адекватно здравеопазване. И положението в България с медицината е толкова зле, повечето хора само може и да не го осъзнават, ама ти след 10-15 години, ако на тия хора не почнат да им се дадат някакви хубави заплати, имам пред наистина хубави заплати. Ти не може един лекар да взима колкото един средностатистически работник, той учил 8-10 години, даже на медицинска сестра, която е учила 4, после примерно ще прави някакви допълнителни специализации и така нататък. Той са хората, които все пак те гледат нещо като има или на някой нещо като му има. Ти да получаваш добра услуга, трябва да имаш добро заплащане преди всичко. Той няма как да мисли как си плати сметките този месец, как ще се изхрани семейството и в същото време да се чуди сега, тук аз да го оправя това, защото съм дал Хипократова клетва, ама не мога да си платя сметките. Не, ето са хора, трябва да са много добре платени, добре устроени и просто да нямат нужда да мислят за други работи и като работят на 2-3 места, защото те го правят. Те хора да ти скарват някакви нормални пари, точно такива правят, работят по 12-16 часа на ден. Кажете ми, кой човек да работи по 12-16 часа на ден не изкарва много пари, нали? То няма как да стане. Ама те трябва да работят по 8 часа на ден, да може да получиш добра услуга, защото те ако са постоянно преработени и изморени, ти няма да получиш добра услуга, те са хора, те ще са изнервени, че получиш лоша услуга и ще си недоволен. Те, че те трябва да могат да работят по 8 часа на ден, лекарите да не бягат в чужбина, защото един млад специализант, като избяга в чужбина, те бягат в принцип най-добрите и ние тук после не получаваме добро здравеопазване заради това. Ти накрая никой не е доволен, всички губят от тази ситуация. И сега имаме едни преработени хора, дето не могат да свършат добре работата, а другата страна имаме други хора, дето мрънкат, те не могат да служат добре, да се държат по-добре с хората. Какво да се държат по-добре? Те нищо не взимат. Не е нормално. Са хора и трябва да взимат поне 3-4 пъти, колкото един обикновен човек. Освен, че ми е много по-важна работата. Цял живот трябва да се учат, цял живот. Той един лекар да е адекватен, той не трябва да спре никога да се развива. И карат по сумата му специализации и няма как някой ми обясни, някой да е учил 8-10 години, че е същата работа, като някой да е учил 2, 3, 5, 4, даже. Аз имам бакалавър, ще изкарам сигурно